Той е много вербален човек, обича да говори това момче. Значи може и да е актьор. Да. Артистичен изглежда. Актьор е и много хубаво ще ни изиграе, че пее и накрая няма да пее. Не е актьор, не му вярвам. Има едно такова напрежение. Аз се присъединявам към нереализирания актьор, моя колега Иван Христов. Този човек не пее. Тук нещо ми е фейк. Ами, може би е повече актьор, отколкото певец. Да. Не пей. Да. Много се надявам да пее. Тръгваш с дъжда, пуст без теб дома, аз не плача. Ти болка и тъга, мене остани в моя живот, към пропаст сякаш вървя. Добре. И не замък от любов сама. Спокъл, моя любов, чуй ме, викам след теб. Спокъл, моя любов, аз не плача. Но виж как търси! Вече няма сълзи, пада само дъжда. С Богом, моя любов, аз не плача. И аз не плача. И аз